Здравейте! Днес ще ви покажа един следващ продукт квантов от серията квантови продукти, произведени от господин Вълко Чобанов. Много интересен, много полезен и когато започнете да го ползвате, ще си го предпочитате да е близо до вас. Аз го ползвам лично, още от самото начало, беше ми много интересно. Как го прилагам аз? На масата, където се храним, поставям го в някаква част, където няма да пречи на никой. Въздействието около 70 см и когато пазаруваме и си разтоварваме нещата от пликчетата и от чантите, храната влиза в обсега на действие на този продукт и се пречиства. След малко ще ви кажа точно върху какво въздейства, начина на приложение. Също може да си я ползвате за детска храна. Няма никакъв проблем, няма никакви противопоказания и така. Биоенергийната програма за изчистване на храни и течности изтрива вредните вибрации в храната и течностите, като неутрализира патогенната флора, премахва въздействието на генномодификациите, трансмазнините, хормоните на растежа, пестицидите и друго, нормализира pH-то на организма, енергизира храната и течностите и зарежда в тях лечебни вибрации. Как става това? Самия господин Чобанов, посредством радиестезията, тази програма е вкарана в тази опаковка, не се разопакова, не дейте да любопитствате, не е желателно да се разопакова. Вътре има кварцов пясък, който е благоприятен върху него да се зареждат такива програми. Начина на приложение. Програмата се поставя в близост до храните или течностите. Необходимо време за въздействие 10 до 60 секунди, в зависимост от количеството и вида на продуктите. И както ви казах, радиус на действие до 60-70 см. Сега, ако масата ви е много малка, няма проблем това и да е в по-близък контакт с храната. Няма по никакъв начин нито да й промени състава, нито да й промени въздействието и изобщо просто тя ще си свърши работата и по най-добрия начин за вас. След това храната ще се усвои. Това беше от мен с този прекрасен продукт. Аз съм Мария Рафаилова Илиева и за тези продукти и повече информация може да ми пишете на имейла, който е на сайта Академия Мария Врен. До скоро!